Какво ден продължава Михаил Миков е на пряката ни линия. Бивш лидер на БСП, бил и председател на Народното събрание, в редица народни събрания народен представител. И сега, господин Миков, отново влизате в предизборна надпревара. Нали правилно съм разбрала от информацията, която излезе през последните дни? Аз не знам каква информация казва, но е факт, че ще участвам с левицата, където бъда полезен. Защото смятам, че левицата е тази формация, която може да даде алтернатива в ляво, с оглед процесите, които се развиват в Българската социалистическа партия. Знаете и неделните процеси в Софийската градска организация. Сега, тази информация, за която аз говоря, е, че се включвате в надпреварата 2 в 1 на изборите. Това обаче означава ли, че Михаил Миков ще присъства в листите депутатски на левицата? И в кои? Възможно, ако преценят от коалицията, че ще бъда полезен. При всички случаи аз ясно заявих желанието си да помогна на левицата да укрепне. Виждаме, че там процесът се развива. Увеличават се коалиционните партньори в ляво. Неправителствените организации, които търсят една нова лява политика. И затова и аз ще участвам и ще с каквото мога, ще помагам. Включително и с участие в листите. Сега, къде според вас лично, вашето лично мнение, защото в крайна сметка вие сте личност, която ще избере в, дали да участва в листа, в коя листа, къде според вас ще бъдете най-полезен? В депутатската листа или в листата за европейски депутати? Не, за европейски депутати аз нямам особен интерес. Прекъсна ни връзката. Моля да възстановим връзката, възможно най-скоро. Спокойно, колеги. Случват се такива неща. Господин Миков е извън София, затова го включваме от разстояние. Нека да изчакаме още малко, за да включим господин Миков. Имаме ли връзка вече? Междувременно БСП се регистрираха в Централната избирателна комисия. След малко ще ви излъчим какво каза Корнелия Нинова, тъй като разбира се беше запитана за левицата, за това как Ваня Григорова също се впуска в надпреварата за народен представител. Господин Миков? Да. Майдо, чудесно, тук сте. Та, къде ще бъдете по-полезен, казахте, по-скоро в листата за Народно събрание, нали така? По-скоро в България. По-скоро в България. Нямам никакви аспирации към участие в Европейския парламент, а пък имайте предвид, че левицата сега тръгва, сега укрепва. Шансовете не са особено големи, но е важно в този момент да се помогне този консолидационен процес в ляво. И аз за това смятам, че е необходимо всеки, който иска да има истинска лява алтернатива, да го подпомогне. Господин Миков, много пъти сте ми гостували в студиото. И си спомням много отдавна, поне има година и половина, може би и две, когато се появи левицата, всъщност, когато се заговори за ново ляво обединение, когато напуснахте БСП, бяхме още в старата сграда на телевизията и ви запитах дали ще вземете участие. Вие тогава казахте, че към момента не виждате към кого да се, с кого да се асоциирате, каква принадлежност лява точно да ви привлече. Така. Защо сега? Защо сега припознахте левицата, а не по-рано? Ако отворите това, което има в интернет, ще видите, че и на местните избори аз подкрепих левицата. Включително с изказвания. Има ги в електронното пространство и те могат лесно да се установят. Сега коалицията се увеличава. Очевидно е, че левицата тръгва да консолидира. И затова и моето участие в този процес смятам, че дълг на всеки, който иска да има лява алтернатива, да участва в този процес. Госпожа Нинова преди седмица и половина-две, може би, поправете ме ако греша, обяви своя призив към левите формации за това да се обедините, за това да не е разпокъсано лявото. Напротив, то да се консолидира и заедно всички неправителствени организации, леви формации и БСП да се явят заедно на изборите на 9 юни, които са 2 в 1. Защо тази ръка, подадена от Нинова, се отказва, се отхвърля?
Не се приема. И само нещо пропуснахте да добавите, което и тя не казва, под ръководството на другарката Нинова и в това състояние на БСП, която стабилно е взела петото място и не дава никакви признаци, че може да отстоява лява политика. Няма признаци, че може да бъде алтернатива на дясното управление и на дясната политика, която се налага в обществото. Няма признаци, че БСП не е загърбила историческото наследство на лявото движение в България. Така че това е едно твърде лицемерно послание. Аз мисля, че то няма да има някакъв особен ефект. Няма да може да излъже никого. Защото вие виждате, че в Левицата има много коалиционни партньори на Българската социалистическа партия, които през годините бяха прокудени от госпожа Нинова. Сега малко късно се е сетила, когато БСП е в такова незавидно състояние, да ги кани отново да се връщат. Знаете какво казват в онази поговорка, че лютата рана заздравява, но лошата дума не се забравя. И госпожа Нинова не бива да разчита на късата памет на социалистите, които изгони от Българската социалистическа партия и на формациите, които изгони от коалиция БСП Лява България. Предлагам ви сега да останете на линията, моля ви за което, разбира се, за да си продължим разговора и да чуем какво каза преди броени минути Корнелия Нинова, лидера на БСП, регистрирайки се в Централната избирателна комисия за предстоящите избори. Тя коментира и Левицата. Нека да я чуем и ще се върнем в разговора с вас. Настроението, което виждаме в редиците на БСП, щях да кажа на Левицата, ама то вече БСП не можем да я наричаме Левица, защото си имаме политически субект Левицата. Затварям скобата. Не мисли госпожа Нинова, че Ваня Григорова е конкурент. Излъгала 4 пъти за много кратко време. Избирателите е излъгала, защото след това е направила сглобката с ГЕРБ в Общинския съвет на София. Работниците е излъгала, защото първо си увеличила нейната заплата, а пък без БСП и БСП е излъгала, защото без БСП няма пък да има този резултат. Дайте един коментар. Ами какво да коментирам, когато това е най-мекото, което госпожа Нинова каза, че може да каже и употребява тази думичка лъже, лъже, лъже. Виждате, че днешният политически живот е пълен с ожесточение, противопоставяне, с взаимно омаскаряване и лични нападки. Нека да видим Ваня Григорова и въобще проекта, който се оформя около нея, какви леви политики и идеи ще предложи. Аз смятам, че левицата днес, тази левица, в която аз ще участвам и която подкрепям, излиза със свои политики. А БСП не бива да търси причините във Ваня Григорова, в Левицата, причините за петото място, което трайно зае и за този отлив и на избиратели, най-вече отлив на доверие. Защото причините винаги трябва да се търсят първо в теб и чак тогава навън. Смятам, че нека времето да покаже, избирателите да преценят. Има място за всички. Жалко е. Мисля, че ако си припомните предишни наши разговори, съм предупреждавал, че ще има поне 3 субекта в лявото пространство. Жалко е това, което се случва. Аз лично съжалявам, че няма една по-голяма консолидация. Мисля, че всички леви хора в България съжаляват за това, но в края на краищата понякога личните амбиции, мотиви или някакви други причини надделяват над обществената необходимост. Слушам ви сега и се замислих, госпожа Нинова ли е причината, вие представителите, вече мога да го кажа, на Левицата, да не желаете да се консолидирате с БСП? Ако БСП като формация има друг лидер, бихте ли поели подадената ръка за консолидация? За обединение? БСП изглежда по друг начин. Лявото не бива да търси лидерски проекти. Не бива никога да се свързва с един лидер, както е модерно сега в българската десница. Но става въпрос за промяна на отношения, за промяна на политика. Само смяната на лидера не е достатъчна. Необходима е смяна на подхода. Необходимо е отношение към тези, които искат да се прокарва лява политика. Тук влизат и земеделци, и социал-демократи, и зелени. Цялата онази палитра, която някога беше около Българската социалистическа партия. Гонейки тези хора, БСП изгуби капацитета си на центростремителна сила, около която се формираше и силата на българската левица.
Това е голямата грешка на провежданата политика и госпожа Нинова е само част от това. Тук не става въпрос за някакъв персонален въпрос. Аз многократно съм предупреждавал, че тези процеси водят до тук. Трайно пето място, незначително участие и възможност за определяне на българската политика на левицата представлява. Пак ни засече връзката, щях да кажа живата връзка. Вайбера на господин Миков. Моля, колеги, последен напън, както се казва, да приключим разговора успешно, да пренаберете господин Миков, защото стигнахме до момента. Ето го, господин Миков вече изгря. Господин Миков, завършете си изречението там, докъдето бяхте стигнали, за да ви попитам за прогноза. Изречението ще го довърша с това, че не само Нинова. Политиката, прокарвана от това ръководство, което Нинова формира, тя донесе за големите разломи и те не са личности. Те са политически разломи. Поведението. Вие знаете, че в един етап БСП беше включително коалиционен партньор с ДСБ заради участието във властта, но това не й помогна особено да излезе от незавидното място, което има днес, с цялата и амбиция да представлява интересите на левите хора в България. Но нека всеки да върви по пътя си, нека всеки да постигне своя успех, дано кампанията малко да стъпи повече на политически послания, отколкото на междуличностни разправи и лоши спомени от хорски отношения. Добре, господин Миков, на финала сме. Искам да ми дадете една прогноза. Смятате ли, че левицата с вас и всички останали, Ваня Григорова, Майя Манова, Румен Петков, Татяна Дончева, други представители и доскорошни членове на БСП, които бяха изключени за Жаблянов, се сещам. Той, нали, той е част от Валерий Жаблянов от левицата. Да, той също е в левицата. Да, ще ви така видим в 50-я български парламент. Това е в ръцете на избирателите. Много е лесно човек да участва в проекти и в формации, които ясно имат перспектива да влезат в Народното събрание. Много по-отговорно и трудно е да помагаш, да се включиш и да участваш в една идея, в една коалиция, каквато е левицата, където трябва всичко да се изработи, смисъл да се спечели доверието на хората, за да се стигне до Народното събрание. Аз оценявам тая отговорност и за това с ясно съзнание поемам да подкрепям днес левицата. Иначе, ако тя беше в позицията, която на времето беше БСП, ГЕРБ, големите политически партии, сигурно щеше да има голям наплив на врабча. Но сега, в този момент, когато лявото е изключително зле представено в българския парламент, когато интересите на мнозинството български граждани са в ляво, е отговорност ти да се включиш в този процес и да подкрепиш с каквото можеш. Благодаря ви, господин Миков. Очаквам ви следващия път тук в студиото. И тогава вече се надявам да можем да стъпим и на социология, в която да участва и левицата. И вече да си говорим за възможните партньорства, защото избора в един предстоящ парламент, казват социолози и политически наблюдатели, няма да е особено по-различно от това, което виждаме в момента като разпределение на силите в 49-я парламент. Така че оставам тези, да, оставам тези въпроси при следващата ни среща. Благодаря ви още веднъж. Нека да оставим последната дума на избирателите. Ама тя е тяхна, да. Тя е наша. И ние сме избиратели. Всички сме избиратели. Така че да му мислим на 9 юни. Благодаря ви, господин Миков, още веднъж. Михаил Миков в ефира на Твоя ден. Новините следват сега. Уважаеми зрители, останете с нас и след тях. Автошествие и блокада в центъра на София. Миньори и енергетици от комплекса Марица Исток пристигат в София от Раднево тази сутрин. Те искат държавата да спре да плаща на въглеродните квоти от централите в Маришкия басейн до изграждането на завод за тях.